Италия несъмнено е една от най-интересните държави в цяла Европа, пък и защо не в света. Толкова много история, култура и традиции, че направо не знам откъде да започна. Знаете обаче, че аз подбирам единствено най-странните, интересни и пикантни факти, затова останете до края на това видео и разберете какво съм изровил. Сега обаче, пишете ми набързо долу в коментарите, коя да е следващата държава, за която искате да научите 50 невероятни факти. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-често, става на видео. Ако подобни клипове ви харесват, то абонирайте се за канала. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако маркирате камбанката, тя ще ви известява за тях. Новата ми книга 50 невероятни загадки е вече тук и може да се я поръчате от линкчето долу в описанието. Използвайте и промокодовете за отстъпки от сайтовете, изписани както винаги тук и тук, които не важат само за книгите ми, но и за почти всички артикули в сайта. Благодаря ви много за подкрепата. Ora sei pronta per la tua testa. Италианският ми е просто велик. Гърците са тези, които дават името на тази държава. Като Италос означава земя на телета. Те обаче предпочитат втората версия за произхода на името им, а именно Витулис, което вече се превежда като синове на бикове. Ясно е защо. Значително по-добре от земя на телет. Ние обаче ще вярваме на първата, защото в древността големи територии от Италия всъщност са били част от древна Гърция. Дори римляните са казвали на Сицилия Гърция. Просто няма как да минем и без малко география. Италия е шеста по население в Европа със своите 60 милиона души. По територия е горе-долу колкото 3 Българии, което означава, че е около 300 000 квадратни километра. Формата на Бутуш просто няма да я коментирам, защото е пословична и всеки си я знае. Цели 80% от територията на Италия е покрита с хълмове и планини. Супер неравен терен. За Алпите всички знаем, но тези от вас, които ми напишат долу в коментарите, коя е другата им най-известна планинска верига, получават сърце. Италианският език несъмнено се нарежда като един от най-красивите на планетата ни. Но знаехте ли, че 9 от 10 думи са с латински корени? Езикът им е наистина много близък, а аз все още се чудя дали да направя класация за това как са звучали древните езици, като египетски, шумерски, латински. Искате ли подобно нещо? Жестовете там са неразделна част от комуникацията и дори се считат като допълнение към това, което искат да кажат. За жените обаче се счита като непристойно, ако жестикулират прекалено много. Да имаш много планини обикновено означава да имаш и много вулкани, а в случаят на Италия те са цели 48 на брой, като някои са активни и доста проблематични. Като цяло обаче калпазаните са два. Етна в Сицилия, който между другото нещо се разбуди през февруари тази година и се дъха, и Везувий, който последно изригна през 1944. Всъщност има и трети, който се казва Стромболи, но той е по-малък и прекалено красив. Като говорим за вулкани, просто няма как да пропусне и факта, че града Помпей е бил заровен под 6 метра пепел от изригналия Везувий през 79 година след Христа. 6 метра пепел. Италия се явява като най-земетръсната зона в цяла Европа. Почти всеки месец там някой град е разтърсен от минимум 4-та степен по Рихтер. Рим, вечният град и разбира се столица на Италия с население от близо 4,5 милиона души. Несъмнено най-известната му атракция е Колизеумът, в който между другото през цялата му история са били убити близо половин милион души, както и 1 милион диви животни. Кръв и зрелище, нали знаете? Това е искал народа. Събирали са се по 50 000 души, които да ги наблюдават. Това е бил капацитетът му. Фонтанът Ди Треви, който е най-известният измежду 280 фонтана в Рим,
всеки ден става свидетел на толкова много желания и изхвърлени монети в него, че поддръжката всяка вечер събира около 3000 евро. Всяка вечер, хора. Нали, през лятото, когато има много хора. А парите са събирани и дарявани на семейства в нужда. Италианците са всеизвестни със своята темпераментност, похотливост и експресивност в жестовете си. Знаете ли, че много италианки си признават, че целуват съпрузите си, когато се приберат от работа, не защото са им липсвали толкова много, ами за да проверят дали случайно не е пил или пък, не дай си Боже, да се е целувал с друга. Ако сте посещавали Рим, то със сигурност все някъде сте срещали ето тези 4 букви. И със сигурност сте се чесали с въпроса какво означават те. Ето ви превод. Сенатът и хората на Рим. Тук дойде момента да ви попитам. Има ли хора, които гледат видеята ми от Италия? Пишете ми един коментар и кажете в кой град сте. Знаехте ли, че вътре, в територията на Италия, има цели 2 други независими държави? Едната е Сан Марино с население от 33 000, а другата е най-малката, но най-известна държава в целия свят. Ватикана, с население от 825 души. Знаехте ли, че около 60% от приходите на цялата държава Италия идват от туризъм? Около 50 милиона души я посещават всяка година, което я нарежда сред топ дестинациите по този показател. През 1986 година първият Макдоналдс в Италия отваря в Рим. В деня на откриването обаче местни хора застават около него и раздават на минувачите безплатна паста и пица, за да бойкотират веригата. Знаехте ли, че италианците много мразят да изкачват стъпала и стълби? Затова вероятно тази държава има най-много асансьори и ескалатори на глава от населението в целия свят. Италия си остава родината на спортните автомобили. Мазерати, Ферари, Ламборгини, както и много други, и всеки иска да притежава една такава, докато обаче не дойде време за обслужването. Не се очудвайте, но има немалко полицейски коли от тези марки. Нали, за да гонят нарушителите по магистралите. Батериите, без които днешния свят просто не може да съществува, всъщност са изобретени от Алесандро Волта в Италия през 1800 година. Затова и единицата за електрическа мощност е кръстена именно на него – Волт. Въпреки че Христофор Колумб открива Америка, плавайки под испански флаг, той всъщност е италянец, роден в Генуа. Вярва се, че модерната пица е изобретена през 18 век в Неапол, след като вкарват от Америка доматите за доматения сос. В историята им обаче има данни за много подобно ястие, което датира още от 10 век. Пастата си остава най-консумираната храна в Италия и средно човек там годишно изяжда по 25 кг от нея. Противно на очакванията обаче, тя не е измислена в Италия. Просто е донесена там през 13 век. Всъщност, знаехте ли, че пастата в началото се е използвала като сладко ястие за десерт? Била е поливана с обилно количество мед и се е консумирала единствено с ръце, без прибори. Цялата концепция с взимането на храна за вкъщи от ресторант всъщност идва от Древен Рим. Всеки си мисли, че това е някакво модерно изобретение, но всъщност в Помпей, например, е имало повече заведение за приготвяне на такъв тип храна, отколкото къщи с кухни в тях. Тук е момента да ви попитам. Искате ли факти за Древен Рим и Римската империя като цяло? Пишете ми долу. Италианците обичат кафето толкова много, че статистиката показва 37 кг консумирано кафе годишно от едно домакинство. Опа, стигнахме в средата. Ударихте ли вече лайк? Да? Не? Спокойно, само ви напомням, че с едно палче нагоре може да ме подкрепите. Хайде сега да продължаваме нататък. Италианците доста често ядат салатата като десерт, а не като предястие, както е тук. Те смятат, че така се спомага храносмилането след основното, а десертът идва най-накрая с чаша еспресо, естествено. Знаехте ли, че италианският флаг, който виждате до мен,
всъщност е дело на френският император Наполеон Бонапарт. Знаехте ли, че първата банка в света отваря врати в Генуа през 12 век? В нея са изобретени много от инструментите, които познаваме днес, като депозити, лихви и кредити. Италианското население днес обаче е доста застаряващо. Цели 25% от него са над 65 години, което прави средната възраст на Италия 47,3 години. Само за сравнение, при Франция, например, е 42, а в България е 44,6. Сега ще прочета списъкът от италиански изобретения, защото е доста дълъг. Пригответе се. Ядреният реактор, термометърът, пианото, цигулката, балетът, джакузито, автоматичното оръжие, барометърът и още много други изобретения дължим на Италия. 4 града в Италия има изградени чешми, но не за вода, ами за вино. Там то дори може да се пие напълно безплатно. Все пак Италия е най-големият износител на вино в целия свят. Милано е вторият по големина град в Италия и е дом на една от най-прословутите катедрали в цяла Европа. Знаехте ли обаче, че тя е строена в продължение на 600 години? Италианската мафия. Може би най-известната бандитска структура в целия свят, която освен всичко е начело и в щатите доста дълги години. Знаехте ли, че все още между 2 и 7% от брутният вътрешен продукт на Италия идва директно от мафията им? Структурите им са толкова силни, че дори продуцентите на всеизвестният филм "Кръстникът" са се допитвали до шефовете на мафията дали изобщо могат да го направят. След дълги разговори те го позволили, но никъде във филма не трябвало да се споменава думата мафия или пък Коза Ностра. Всъщност думите Коза Ностра се превеждат като нашето нещо и са станали синоним на мафията в Сицилия. Знаехте ли, че в Италия има ресторанти, в които няма как да седнете или да си направите резервация за тях? Там се стига само с препоръка или покана от самия собственик. Естествено се считат за най-добрите ресторанти в цялата държава, но не присъстват никъде в интернет и по картите. Футболът е друга тема, за която италианците доста се палят. Най-големите фенове там се наричат тифози, което буквално означава носители на болестта тиф, защото са болни до фанатизъм по любимия си отбор. За убийство на котка в Рим ще трябва да лежите 3 години в дрангалника и да платите глоба от 10 000 евро. В този град тези животинки са на почит и има около 300 000 бездомни котки в Рим, които могат да живеят където си поискат без да бъдат обезпокоявани. Ферари всъщност се явява като едно от най-често срещаните фамилни имена в Италия. Нещо като Иванов в България. Униформите на италианските полицаи, или така наречените карабинери, са дело на дизайнера Валентино. Че няма се излага тя, като дизайнерите на някои други държави. Италия е дом на над 1500 езера, като някои от тях са направо приказно красиви, като Лаго ди Гарда, Лаго ди Комо и още много други. Знаехте ли, че най-старият университет в Европа се намира в Болония? Той е основан през 1088 година, почти е на 1000 години и продължава да функционира до ден днешен. Италианците много често живеят с родителите си до 30-35 годишна възраст. И това е може би част от фразата "голямо италианско семейство". Всъщност обаче раждаемостта в Италия си остава критично ниска. Знаехте ли, че известният италиански сладолед джелато всъщност е много по-здравословен от обикновения сладолед, защото съдържа до 70% по-малко мазнини и захари. Италия заедно с още 5 държави основават Европейския съюз. Това са Германия, Франция, Белгия, Люксембург и Холандия. Нидерландия. Така модерната напоследък дума карантина всъщност идва от Италия. Произлиза от карант, което означава 40. Толкова дни са били карани корабите да стоят по пристанищата, без екипажът им да напуска, за да може да се провери дали случайно те не са били болни от чума. Просто няма как да не сте виждали някъде наклонената кула в Пиза.
Знаете ли обаче, че на гръцки цялата местност, на която е построена, се превежда като блатисти почви? Ако пустите му италианци си бяха направили труда да преведат това име, то още тогава щяха да разберат, че високи сгради там не се строят. Една от най-красивите пещери, които съм виждал, се намира в Италия. Това е грота Азура. Когато слънцето е ниско, то сякаш свети изпод водата, правейки я направо невероятно синя. Италианците са си вярващи хора. До толкова вярващи, че все още до ден днешен около 500 000 екзорсизма се правят всяка година там. От Втората световна война до този момент Италия е сменила над 60 правителства. Само за сравнение, за същия този период ние сме сменили на половината на това, макар че напоследък през 3 месеца имаме ново. Хареса ли ви видеото и научихте ли нещо ново за тази прекрасна държава? Ако отговорът е да, дайте по един палец нагоре. Ако ли пък не, давайте надолу. Можете обаче да ми ударите едно рамо, като споделите това видео с приятели в социалните мрежи. Така буквално с 1-2 клика ми помагате страшно много, за което ви благодаря. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук, после червения бутон и накрая една камбана, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови и готини неща, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! Ала просима!